Важно ли е за теб масажът да реши проблемите ти, да премахне блокажите и болката ти? Много е вероятно сред вас да има хора, които гледат на масажа като добро решение на проблемите си и от психическа, и от физическа гледна точка. Сега ще разясним някои подробности и различия. Какви могат да са грешките? Ходите на масаж редовно и терапевтът ви вижда краткосрочни резултати. Липса на подобрение. Предлага ви друг вид процедура. Вижда, че има нужда от това нещо. А вие настоявате да продължите само с масажа. Отговорността тук е ваша. Стига това да не навреди, защото ако вреди и той го знае, то тогава отговорността е и в терапевта. Имате конкретно специфично състояние, което е резултат от ежедневната ви дейност, от професията. Не може да прекратите тази дейност или работата си и затова ползвате масажа като антидот. Осъзнавате необходимостта от по-целенасочена промяна, но временно, за чиста съвест също така, или поради невъзможност да се подредите да започнете, се спирате на еднократните масажни терапии и търсене на временно облегчение. Много често заради необратими увреди или дегенеративни промени масажът е прекрасно средство за поддържане на общото добро състояние на организма. Целта на масажа е водеща в определяне на процедурата. Ако изпитвате всички положителни черти и предимства на добре изпълнения масаж и това ви носи несъмнено удовлетвореност, то в този случай няма грешно. Ако за вас е важно да решите проблемите си чрез масаж, то е полезно да знаете, че в много случаи може да ви помогне, но не във всички. Слушайте се в специалистите, които сте избрали да посещавате. Ние грешим също понякога, но все пак компетентността ни дава предимство в преценката. Както за вас е важно да се радвате на подобрения и добри резултати, така за нас като професионалисти е важно да помогнем. Добри критерии за избор на специалист са отдаденост и компетентност. Богатия опит е предимство. Напомням, че масажът ви може и е желателно да е удоволствие. Когато е за релакс, изборът му е лесен. Подаряваме си доза здраве за щастлив живот.